Здравейте, уважаеми зрители. Буквално секунди след последния съдийски сигнал на срещата между Черноморе и ЦСКА Варна. Завършил при резултат 2-0 за армейците. Последна официална среща за червения тим от първенството, имам предвид, за тази есен. И бих казал, успешен завършик. Една добра серия в последните матчове. На практика 7 мача без загуба. И само един хикс, което е така, добър финален спринт, както говорихме неведнъж в това студио. Силна есен за червения отбор. Като се изключи последния матч с предпоследния, всъщност с Локомотив София, но и там не мога да се каже, че играта беше чак толкова слаба. Просто тогава липсваше ефективност и нападателна мощ. Всъщност може да се каже, че почти през целия есенен полусезон това липсваше на отбора. Най-вече за нападателната мощ, а ефективност в определени мачове имаше определено така доста сериозна. Така беше и в днешната среща с Черноморе. Без да блести с някакво сериозно превъзходство, ЦСКА се взе своето. Този път заложи на по-борбена игра, отговори на агресията на домакините, които винаги тяхната игра е... Чекай, я видя път тази агресия в Черноморе. Те да не играят срещу Левски. Не знам какво искаш да ми кажеш. Винаги си играят силно и агресивно Черноморе. Сега не знам доколко се играят агресивно срещу Левски в сравнение с ЦСКА, но и днес си играха с единоборства, с влизане, с типичния си техния стил на игра. Този път и ЦСКА подходи обаче по подобен начин. Имам предвид, стъпи здраво на терена, влияше здраво в единоборствата, използваше всяки възможности за атака, търсеше празните в варненската защита, макар че такива трудно се намират. Но този път варнани допуснаха индивидуални грешки и влязаха 2 гола. И пак казвам, самият отбор на гостите беше като че ли малко по-креативен, малко по-агресивен, малко по-се опита да се бори на терена. И нещата се получиха. Това е до тук. Успешна есен, доста сериозен точков актив, въпреки критиките. Въпреки така колебливите игри в немалко мачове, бих казал на база на това годината в шампионата е успешна. Съвсем друг въпрос е, има ли смисъл да се говори за битка за титлата. Първо при положение, че Лудогорец разполага действително с значително по-класен отбор като единици, като клуб, като финанси и като тим. Това се видя най-вече в европейските клубни турнири и в някои мачове, разбира се, в нашето първенство. Освен това, Лудогорец разполага и с друг тип лостове за влияние на крайния изход на резултатите. Разполага и с още така възможности за подпомагане на клуба през други отбори. Това, разбира се, не е доказано, но така се говори в футболните среди. Но това, което виждам, може би не е необходимо да му се помага на Лудогорец, защото отборът е достатъчно силен. Лично моето мнение е, че тази година ще има пореден зелен шампион и интересното ще бъде между второ и четвърто място разпределението, което са няколко отбора, най-вече всъщност 3 отбора, бих казал. Двете абревиатури на ЦСКА и Левски. Това е моето мнение. Там ще бъде интересното в това първенство. Не знам ти как мислиш. Ми Лок Пловдив пропускаш, което правят. Не ги пропускам. Да, имат потенциал Лок Пловдив, да, съгласен съм с тебе. Не знам доколко е възможно Ботев Пловдив да се намеси в първата щетица, защото при Копич имат сериозно израстване. Имат. Днеска обаче допуснаха обрат в Кърджали. Еми... Но и Кърджали не са отбор за подценяване. Те си играят така един доста приличен футбол. Да, съгласен съм. Върти в случай, обаче втори матч пропускаш тези такива интересни ситуации. Кои, например? И тук, ако си направил обобщението, да се върнем към матча днешния. Ими, тази матч е гледан вече. Добре, кажи. Имаше едно хубаво положение, така, за ДУСП. Имаше, да, имаха претенции футболиста на Черноморе и ръководството. Какво имаха претенцията? Югас две ръце го спря. Може би. А, може би. Може би е така. Не мога ти обясня, що съдята не го е свирил. Наистина. Аз не казвам, че Черноморе са заслужавали победата, ама... Добре, каза ти, не мога ти обясня, що съдята не го е свирил. Защото те по него време нямаха и точен удар все още. Те май с един завършиха. Ами... Ама...
Пак казвам, ЦСКА го спечели матча без да блести с нещо или без да надиграва Черно море, просто отново имаше ефективност. Но, пак ти казвам, значи за мен съдиите трябва да се свирят абсолютно реално, без значение какви са съперниците. Било то ЦСКА, било Левски, било Лудогорец, най-вече. И да, няма не свирят. Еми, не питай мен. Не, го сега се връщам от... Не питай мен, аз лично не съм съгласен с това. Сега се връщам от дерби от трета лига, Черноморец и Гигант. Пращат ти международен съдия Радослав Гидженов. Какво се случи? Защото аз не може да убивам матча. Какво се случи? Какво се случи, кажи? Даже няма да... Какво да коментираш? Айде, опитен съдия, добър съдия. Общо взето знае как да се изкара матча, така да го кажем, към... Прекрасно. Към това, което иска. Някакви, а той какво искаше? Някакви обратни фалчета, па едно накъсване на играта, па... И в случая не казвам, че това е в полза на единия или на другия отбор. Напротив, това е във вреда и на двата отбора. И каква е, с каква цел го прави тогава? И предполагам, че става да завърши както завърши. Знам ли? Другия вариант е да си е не можача, ама пушки международен съдия. Ами, какво ти кажеш? Значи за съдиите говорим вече след всеки кръг. Не знам дали на тях не ми е неудобно. Аз слушах и реакциите от едната пейка, от другата пейка. И двата отбора имат огромни претенции към Гидженов. Огромни. А просто е несериозно. Значи ти представи си какво трябва да си сътворил, за да имат и двата отбора претенции към теб. Не знам какво ти кажа пак. И това при положение, че в интерес на истината фрапантни грешки нямаше съдийски. Ами явно някакви... Нито фрапантни, нито фатални, нито кой знае колко... Всъщност изобщо не повляха, поне според мен, на резултата. А представи си другото, в един футболен човек какво вижда, тъй двата отбора да имат такива претенции към международник. Явно някъде е скъсана нишката. При подготовката, физическа, теоретична, практическа. Добре, много са отплесната. Те са свързани нещата. Какво значи финишират ЦСКА? На второ място ще финишира всъщност. Или може би на първо. С повече мачове от Лудогорец. Макар че Лудогорец много доиграва. И с вас има среща. Интересна ще бъде според мен. И какво да кажа? Пак повтарям. Интересно ще бъде в мачовете между разпределението на местата между второ и четвърто. Не, ти много рано бил от бой за титулата. Не съм бил от бой, гледам реално. Всичко става в футбола. Но в българския футбол има и определени закономерности, които трудно могат да бъдат разбити. Може би не е претвара квоса на БФС. Колко път сме говорили? Това е. Иначе ЦСКА има много какво да оправя в играта си, в поведението си. Това е може би рекордният точков актив в последните години за отбора. За есения полусезон. Но, както се казва, от ръководството му да се очаква всичко. Така иначе. Ще видим. Следващите дни са интересни седмици. Всъщност има още един мач за купата. Що Гигант, който... Само един ли го броиш? Ти Гигант не иска играха, много надъхано. Аз също знам Гигант, но, симпатичен отбор. Много, много симпатичен отбор. Много приятно, особено първото по време. Прибрани са, тактически добре стоят, на контратаки. Мечечев е направил наистина отличен отбор. Точно така, съгласен съм, аз ги гледах на Север. Да видим, дано да стане дерби в съединение, примерно. Пък ще видим. И така. Има дупки за попълване, по селекцията, чувам някои неща вече, нали, в самото пространство. Да, правим обобщението в някакъв отделен епизод след мачовете за купата. Добре, окей. Пак казвам, ЦСКА има много да се работи, бих казал успешна есен, на база на това, което показва и с което разполага. Но интересно те прави предстои. Само не разбира, имаш ли доспа или нямаш? Всъщност аз те питах. Защо питаш мен, аз не съм експерт. Ми твоето виждане ме кажи. Според мен можеш да се свири тази доспа, да? Определено можеш да се свири това положение. Казвам ти го. Добре. Казвам, можеш да се свири, защото то не се е свирило. Добре. Затова използвам такава форма. Айде. Окей. Ами, до следващото издание.